припомня една духовна приказка. Една приказка, която вярвам, че ще влезе в сърцата. Капчете се, чу. Честито Рождество Христово! Здравейте, скъпи приятели! Днес честваме един от най-великите празници за човечеството. И това е Рождество Христово. Преди повече от 2000 години Христос дойде на земята. Роди се в ясла и отиде на кръста, за да спаси човечеството. Днес Христос продължава да се ражда в сърцата на хората, за да може да спаси и твоето сърце. Сега накратко ще ви разкажа какво ще се случи пред вашите очи. Ще видите две деца, които стоят между лъжата и истината, между различията и правдата, между любовта и омразата. Искате ли да ви загадна още малко това, което предстои? Да! Не ви чух. Искате ли да ви загадна още малко това, което предстои? Да! Няма да ви кажа, а ще ви покажа. Добро утро, деца! Как сте днес? Добре. Малко закъснях, но виждам, че вие сте се подготвили за часа. Написахте ли есето от миналата седмица, за което се подготвяхме? Да. Знам, че всички сте в очакване на коледните празници, но е време да отворим нашите учебни тетрадки на страница 26. Здравейте, деца! Добър ден! Казвам се Мария и съм учителка по български език. Училището натовари мен тази година с тежката задача да обира писмата, които ще напишете до дядо Коледа. Знам, че всеки един от вас е нетърпелив да напише своето желание. Имате точно една седмица да напишете вашите желания до дядо Коледа. И в другата седмица отново ще се видим, за да взема писмата. Много се извинявам, че прекъснах часа. Продължавайте и се видим пак. Ами, знаете ли какво? Хрумна ми една идея. Нека оставим урока за след празниците, а сега ще ви оставя да помислите какво бихте поискали в писмото, което предстои да напишете, понеже е твърде важно. Чао! Чао! Абе, Коце, ще те попитам нещо. Да, разбира се. Защо сте така замислена? Какво има? Ами, учителката каза да напишем писмо до дядо Коледа, нали? Да, естествено. Аз това си го мисля от цяла година. Ами аз никога не съм писала такова писмо, че не сте ли вярвал в дядо Коледа? Да, естествено. Винаги получавам това, което съм си пожелал в писмото. Добре, ти какво мислиш да си пожелаеш от него? Всъщност не знам. Знаеш ли, като замисля, аз имам всичко. Имам скъп телефон, имам PlayStation, също имам и електрически скутер. Знаеш ли, като замисля, имаме много пари, но нямаме разбирателство и любов в семейството ми. Мисля това да се пожелая тази. Първо, сигурен ли си, че дядо Коледа съществува? Защото моето семейство не вярва в него, а вярва в Исус Христос. И знаеш ли, убедена съм, че именно любов и разбирателство ти трябва да се пожелаеш от него. Христос ли? Кой той? Той изпълнява ли желания? Да, изпълнява желания. Даже и без да му пишеш писмо, той чува желанието на сърцето ти само, като се помолиш. Виж, не знам какво, просто искам само едно. Разбирателство и любов в семейството ми. Трябва да тръгвам, че навикат за вечеря. Чао! Чао! Здравей! Как? Леко странно е, защото на училище ни казаха да напишем писмо до дядо Коледа. Но мила моя, ти нали знаеш, че той не съществува? Да, аз знам, че не съществува, но Коцето не знаеше. Именно дъще.
Ние сме хората, които трябва да кажем на света, че лъжата е изместила истината, а Словото ясно ни казва, че Исус е пътят, истината и живота. Да, но почта има много неща. Има скъп телефон, има какво ли не. Знаеш, ти имаш много повече от него, защото имаш Христос в живота си. Точно така. Погледни, огледай се. Имаш храна на масата си, а някои нямат. Имаш покрив над главата си, а някои нямат. И най-важното, има любов и разбирателство в нашия дом. Да, точно така е. Точно това се пожела и почтата. Добре, хайде да се помолим за храната и да благодарим на Бог за всичко, което имаме. Защото ни е дал много, даже повече, отколкото ние заслужаваме. Нека благодарим. Да, добре. Пожелай си каквото и да е. Знаеш, че ще го имаш както всяка година. Да, не се тревожи, синко. Всичко, което ще се пожелаеш, ще го имаш. Знаете какво си искам тази година? Искам любов и разбирателство в семейството ми. Но Тери казва, че само Исус Христос може да даде това. Да, това е напълно вярно. Ти така и не се научи да говориш само когато трябва. Моля! Не стига, че всеки път се обаждаш, когато не трябва, а и си вдигаш телефона по време на работа. Не ти ли е срам? За това ли ти плащаме? Затвори този телефон и изчезни от тук. Всеки път съм на работа на този толкова светъл празник. Детето ми е сам самичко вкъщи, а на мен ми се налага да работя и да търпя тези хора. Моля те, Боже, дай ми сили да устоя на всичко, което ми се случва. Знам, че ми виждаш, знам, че ме чуваш. Отиди при детето ми, за да не се чувства самотно на този толкова светъл празник. Моля те, Боже, не ме изоставяй. От цялата работа не разбрах кой е този Исус Христос, за когото говорите. Не, трябва да разберем. Ставайте с мен, идвайте. Сега ще разберем кой е този Исус Христос. Ивко, тук ли си? Излез! Какво се случва? Има някой отвън. Хайде да погледнем. Хайде. Иване, какво става? Ти ли си? Защо викаш? Какво се е случило? Как какво? Обърквате главата на нашето дете с вашите измислици. Но какви измислици? Какво се е случило? Например, кой е този Исус Христос, за когото ни говорят? Какво става? Това някаква секта ли е? Какви са тези глупости? Пълните главата на детето си, а вашето дете пълни главата на моето дете. Сега разбирам. Знаете ли, ще ни позволите ли да ви поканим в нашия дом и да ви обясним кой е точно Исус Христос? Да, моля ви, заповядайте. Тате, нека влезем. Заповядайте. Добре, ще влезем за малко. Какво се случва? Я ни разкажете да видим. Хайде, хора, разкажете ни, къде е този Исус Христос и какво се случва всъщност?
са тези книжки тук? Знаете ли, сега ще ви разкажем, но първо вземете тази книга. И нека заедно видим историята, която наистина е много хубава. Сега ще четем. Да, добре. Христос е високо в небето, след като направи нещо велико. И какво толкова велико е направил Той? Ами именно Той изкупи нашите грехове, като отиде на кръста, умря и на третия ден Той възкръсна. Възкръсна! Да, Той възкръсна, но знаете ли, преди всички тези събития, Той се роди. Той е Бог, който слезе на земята в човешкия образ и се роди в кръв и плът. И какво се случи после? Ще ни позволите ли да ви разкажем съвсем накратко? Да, добре. Всичко започна с заповедта на тогавашния цар Ирод, всички да бъдат записани и преброени в регистъра. Да, и знаете ли, точно по това време бяха тръгнали натам Йосиф и Мария, която носеше в себе си Исус Христос, Божият син. Къде ще те послушаме? Всичко е пълно. Няма свободно място и работва ли? Трябва да се учим. Не се притеснявай. Бог ще се погрижи за нас. Нека влезем тук. И знаете ли, хора, след дълго търсене, те едва успели да намерят място, където да пренестуват. Да, и знаете ли точно къде? В един обор, представете ли си? Обор! Да, и точно там се роди Божият син. Благословена съм аз между жените, че Бог избра ме за това велико дело. Божият син се роди. Знаете ли, има и нещо друго. Христос беше скрит от човешки погледи, за да бъде запазен животът му, понеже царят искаше да го убие. Той искаше да го убие, но всъщност беше разкрит само пред очите на няколко души, които следваха една звезда високо поставена в небето. А защо са следвали тази звезда? Защото точно тази звезда ги отведе при Спасителят, който се роди. Звездата спря тук. Тук трябва да е Божият син. Хайде, братя, и се бъдете, нека влезе. Тук трябва да е юдейският цар. Да, защото видяхме звездата, която спря тук. Но ние сме на това място, за да поднесем нашите дарове. Носим дарове, макар че той е дарък за цяло човечество. Злато, знак на богатство и царственост, защото той е царят на царете. Ливан, знак на благоуханната миризма, която ще се носи по лицето на цялата земя. Смирна, горчивата билка, знак на горчивината, която Христос ще поеме за да този толкова горчив свят. Божия син се роди! Ето семейство, именно това е Исус Христос, който бе даден като най-големия подарък на този свят. Да, и по-голям подарък от него няма. И именно на този ден ние честваме раждането на Исус Христос, Божият син. Знаете ли? Аз вярвам, че в този момент и вие искате да приемете този прекрасен подарък, който е именно Исус Христос. Да, опитайте от Господа и ще видите колко благ е Той. Знаете ли, сега разбирам всичко. Всичко ми се изясни и разбрах, че не трябваше да се гневя толкова. Съжалявам, простете ми. Да, молим ви да ни простите.
Също така искам да ви благодаря за това, че ни показахте кой е Исус Христос и колко ценен подарък е за всеки един от нас. Знаете ли, радостта беше наша за това, че успяхме да ви споделим тази блага вест. И искаме да знаете, че домът ни е винаги отворен за вас. Винаги сте добре дошли. Благодарим. Задължително ще дойдем пак. Нека ви изпратим. Пак закъснявам. Коце, изчакай ме да отидем заедно на училище. Добре. Деца, днес е специален ден. Очакваме специален гост, който идва чак от Северния полюс. Нека да видим кой е дошъл тази година. Ето подарък за Коцето. Ето подарък и за тебе. Но защо? Аз знам, че ти не си истински. Ти никога не си съществувал. Ти не знаеш аз от какво имам нужда. Най-важното е, че Исус Христос умря за нас и се роди, а ти не си истински. Знаете ли какво? И аз не харесвам тази работа. И се налага да я работя. Понеже нямаме много финанси. И се налага да я работя, както казах. Детето ми е останало без подаръци. Имам куп въпроси в главата, но само един го мисля главно. И то е: кой е този Христос? Той изкупи цялото човечество. И първото нещо, което ти трябва да знаеш е, че Бог те обича. Ела да ти разкажем. Хайде. И ето как едно цяло семейство се срещна с истината, която им беше благовествана за Христос. Две деца, които чрез своята искрена любов помежду си успяха да предадат любовта и в дома си. И не само те опознаха Христос, а и един човек, който препечелваше пари, като се беше облякал в червен костюм. Време е всички ние да съблечем червеният костюм на заблудата и да се облечем бялата дреха на правдата. Правда, която е нашият Христос, който всеки ден се ражда в нечие сърце. Към мене погледнете и спасени бъдете всички земни краища, защото аз съм Бог и няма друг. Честито Рождество Христос!